67. 67. 67. Possessive pronouns 2. Притежателни местоимения 2. Притежателни местоимения 2. The glasses. Очила. Очила. He has forgotten his glasses. Той забрави своите очила. Той забрави своите очила. Where has he left his glasses? Къде ли са неговите очила? Къде са неговите очила? The clock. Часовник. Часовник. His clock isn't working. Неговият часовник е повреден. Неговият часовник е повреден. The clock hangs on the wall. Часовникът виси на стената. Часовникът виси на стената. The passport. Паспорт. Паспорт. He has lost his passport. Той загуби своя паспорт. Той загуби своя паспорт. Where is his passport, then? Къде ли е неговият паспорт? Къде ли е неговият паспорт? They. There. Те. Техен. Свой. Си. Те, техен. Свой. Си. The children cannot find their parents. Децата не могат да намерят своите родители. Децата не могат да намерят своите родители. Here come their parents. Но ей там техните родители идват. Но ей там техните родители идват. You. Your. Вие, ваш, ви. Вие, ваш, ви. How was your trip, Mr. Miller? Как беше вашето пътуване, господин Мюлер? Как беше вашето пътуване, господин Мюлер? Where is your wife, Mr. Miller? Къде е вашата жена, господин Мюлер? Къде е вашата жена, господин Мюлер? You. Your. Вие, ваш, ви. Вие, ваш, ви. How was your trip, Mrs. Smith? Как беше вашето пътуване, госпожо Шмидт? Как беше вашето пътуване, госпожо Шмидт? Where is your husband, Mrs. Smith? Къде е вашият мъж, госпожо Шмидт? Къде е вашият мъж, госпожо Шмидт?